Защитени зони в района на Лудогорието. В района на Лудогорието попадат 4 защитени зони, включени в екологичната мрежа Натура 2000. Това са защитени зони Лудогорие Боблата, Лудогорие Сребърна и Лудогорие по директивата за местообитанията и защитена зона Лудогорие по директивата за птиците. Защитената и по двете директиви зона Лудогорие има предимно равнинно хълмист релеф с характерни карстови полета и суходолия. Зоната обхваща най-големия равнинен горски масив в страната, предимно от стари естествени гори. Мястото предлага подходящи местообитания за европейския вълк и лалугера, които са защитени. В района могат да се наблюдават и много видове птици, като червенен гъч, козодой, горска чучулига и градинска овесарка. Хищните птици са представени от малък креслив форел, черна каня и белоопашат мишелов. Защитените зони Лудогорие Боблата и Лудогорие Сребърна обхващат главно влажни зони, гори, степи, пасища, изоставени земи и разпръсната храстовидна и тревна растителност в надлъжно ориентирани дерета и сухи долини. Тук се опазват бозайници като лалугер, видра, вълк, пъстър и степен пор, доброджански хомяк, голям нощник и други. Влечугите в района са представени от обикновената блатна, шипобедрената и шипоопашатата костенурки. Основна заплаха за района е преобразуването на пасища в орни земи и засаждането на изкуствени насаждения. Чрез програмата на Европейския съюз Натура 2000 се цели не само да бъдат опазени тези видове и местообитания, но и да бъдат възстановявани там, където е нужно.